Промяната цели да компенсира повишаването на минималната работна заплата. Днес от Министерството на труда и социалната политика отрекоха появилата се вчера информация, че работещите родители ще бъдат отрязани от така наречените детски. Промяната от началото на месец юли е единствено свързана с достъпа, границата за достъп до детските, която от 350 лева на член на семейството се променя на 400 лева със същите документи, които са били изискуеми до сега. Продължава приема на молби за семейните помощи по закона на семейните помощи за деца и семейства. От Социалното министерство уточниха, че вероятно ще има промени в Кодекса на труда, но те няма да имат никаква връзка с достъпа и реда за получаване на детски добавки от правоимащите семейства. От 1 юли в дирекциите социално подпомагане ще се приемат молби за отпускане на помощи за първокласници, както и през миналата година сумата е 250 лева за дете, с уточнението, че важи същия подоходен критерий като детските надбавки.